Svendløbe. Pugna. Oh, il Jigger. What to play? Și grem. Hai da o answer. Cancer Lancer! Opa! Cancer Lancer e din utnai Cancer героите в тая игра, защото спама 5000 иллюзии. Кото упълъса Give me mana. Random don't whine. Ко? Уиш! Space cow. Заедем чата. Cancer Lancer. Що не си използваш бустовете? Защото повечето са за време. В смисъл, реално време, не е игрално време, доколкото помня. Не ми харесва този лейн с мушо. Нямам нищо против мушо, но не ми харесва лейна. Топич не е хубав сапорт. Чай малко, чакайте! Защо два сапорта долу? Това ми е въпроса. Spirit is debuffed. Fuck your shit. Микрофона се намали. Не би трябвало. Да, тази бира много вкусна. Оп, микрофона не е намален, микрофона е точно на 30. Аз разбрах как се оправя този бък с микрофона. Ида горе. Yes. Микрофонът е тих, не би трябвало да е тих. Освен ако не съм цъкнал нещо грешно. Но, не съм цъкнал нищо грешно, бе. Само аз не мога, не знам, аз не съм влизал в Gmail от много време. Дигаме невидимост на първи лево. Ся. Най-важното нещо. Ооо, бахти бо. Ооо, тос лейн, мен няма кефи. Рубико, хелпо! Ох, те как ще болят. Ох, те как ще болят. Хубаво, че няма башна. Кой е това? Нико. Маймунта няма айтеми, така че харасвай го. Купи си маска. Харасвай маймунта, защото има само една маска, няма никакъв реген. Това е, защото нямаш стън на първи лево. Ако бях дигнал кюто, ще я да го убия. Това е хубаво, защото няма реген май. Или той ще му даде. Може да го удариш с лайтнинга? Ола, ола, мегдола! Също бих си взял един. Ще те факила. Каква е полуката, деца? Идете да бъдете руснаци. Но, май фарм. Фак! Фак, колко фарм изпускам. Е. Де така? It's not about the money, money, money. Ууу. 100 damage. Missing Space Cow. Но то не айти ми, така че. Колко мана имаш? Holy shit.
Yes. Тор, с наклеков. Имайте преди, че в момента не мога да гледам чата. Спри му колбата, Нико. Може да харасваш маймуната, ако искаш. Много... Много слаб фарм имам на този лейн. Fucking shit. Добре. Да, това е малко тъп. Между другото, това е доста хубаво контрира силата си, тъй като прави повече демидж. Нико, би го е. А, спъни са в крипоти. Знам. Има същия movement speed като мене. Браво. Fuck you. Тара-тара-тара. Сега в момента губя адски много фарм, но някога да направя по въпрос. Го бях взел бутушите по-рано. Вместо да се изпедърстявам да събирам супер много пари в себе си, ще да го убия. Има някакъв начин? Мисля, че имаше. Забърш, че твой стрим... Сериозно ли? Кой ти каза така, че му стрим е най-гледния, който е изгъл? Правим така, си купим една клечка, ако се чуя не знаете колко. Всъщност да си обяснявам ли предметите? Има ли някакво? Крис, може да не викаш? Да си обяснявам ли предметите? Клечки, статуе, това като пуснат скил около мене се зарежда чардж, като я пусна с всеки чардж ми дава по 15 мана и 15 хелт, това са бутуши, това дава армор, демидж и мана реген аура около мене. Вижте как ти е много злокобно, ще ми бутнат кулата, нещо, което аз не искам. Fucking shit, изпуснах супер много фарм. Нико харас. Спейс кал мисла. Не бе, Нико, не бутай бе. Ай, го изпуснах. Право почвам с дразни вече. Еми, 10 крипа за 6 минути. Век сега ги чупи от бой поне. Спейс кава е долу. Това е срага да се би. Имайте преди, че може да убиете собствените си крипа. Което... Динайва противника от гордо половинта експириенс, който крипа дава. Дай да го бим. Сам че дръпне, за да не те удря. Добре, това се струваше от моята гледна точка. Така че надявам се, че ми простиш. Дали се струва? За? Лардове. Не. Ако спия колбата най-вероятно. Аз ще хора ги сложа тогава. Аз ще хора ги сложа. We feel the rush. Така вече имам малко повече хилт. Като цяло се стоеше, защото той получи 250 голд.
от Нико и аз взех 250 голд от него, което е хубаво, защото съм кири. Така че Нико можеше да оцели, ако се беше дръпнал по-рано. Мисъл да не се задаваше да го удари, трябваше да го дигне и да го би отдалече, след това да го джуква. Това не е хубаво. Да, пратим иллюзията да го би. Това горе за растава дебел. Между другото не е хубаво да дърпаш в момента. Три бот. Да, много жалко, че аз съм. Би го отдалеч. Да, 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 би. Стън. Или няма да, няма да стън. Нямам бутуш, то стича бързо. Трябваше по-рано. Чекаме невидимост. Пускаме си бутушите на... всъщност. Дай го намеря. Дай да го бим. Или спрямо колбата поне. Маймунта може да навести сега. Мънки дик е тук с това. Маска в маднес. Гледайте чарджнат, защото аз мога да стръгна. Дай го убим. Да, това е вообще проблем. Го. Добре, той е тапак. Добре, не е толкова тапак. Добре, той е тапак. Оплит. Това не се струваше, много ме наяжда тая игра. Къде моят етап ми се бъгва. Разбърчето? Добре. Последното нещо, което прочетах е, че мога да стрима един от най-гледаните в България. Също така това пусна маска в манне, защото е тапак. Сега ще ви обясня какво прави тяхната маймуна. Тяхната маймуна е идиот. И защо е така? Защото той си купи маска в маднес. Маска в маднес дава супер много life steal и attack speed, но ядете 30% бонус демидж. Да, ядете 30% бонус демидж, което е много лошо. В повечето ситуации. Нико. Бега. Това не е сестра. Big place. Там е рано. Ола, и видях дотъчава. От кога играеш игри готик? В смисъл? От много малък. Тацки на малък. Ело, ти е толкова скъп бях. Стормаш прави дагон. Джагер как е? Джагер е букук. Много странна игра. Много странна игра. Какво си тя деца? Де те пуснал също нас? Гореш ми трябва помощ между другото. Давайте. Ей, с кръв тъмното! Ай, такъв точно на ръбчето, всяка знае какво искам да направя.
Фак. Добре, ако не са го... Да, видяха го. Оли. Warlock и много лайнаш са и серат тука. Много е лошо положението тука. Оп, перфектно. Перфектно! Перфектно! Перфектно, дай го! Обичато с голем, бе! Още 100 голд за мен. Сега ако някой махилни? Сега ако някой махилни? Уху, танго! Убити го това! Убити маймуника! Уха, на тето от хилт! Ням, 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 ням. Сега само да обясня защо купувам дифюза, облейте, ако случайно някой не е играл дота. Героя ми спаунва супер много иллюзии. Като кажа супер много иллюзии, имам безкрайно много иллюзии, може да спауня. Иллюзиите са по-слаби от героя ми, но... Но... някои неща могат да се прехвърлят. Някои неща могат да се прехвърлят на героя ми. Като мана бърна от предмета, който ще купя. Това предмет дава... Дава 22 agility, което е damage, дава 6 intelligence, което е mana regen и също време дава... по колко е това, че забравям всеки път? 20 мана бърна удар. 20 мана бърна удар, което е и 20 damage. И иллюзиите ми ще имат това мана бърн. Което значи иллюзиите ми ще... Всяка моя иллюзия на всеки удар ще маха по 20 мана. Трени един гривъл с мен, гривълите повече са за мене. За повечето предмети. Бутуши, които дават movement speed, дават 8 от selected атрибута и 30 attack speed, което значи мога да ги сменям. В смисъл, когато са сини ми дават мана, маната ми е 752, 754. Като ми сменя на agility ми дават 10 damage, малко attack speed и малко armor. Като ги сменя на strength, health-та ми става с 150 грубо повече. Също така, тук има гора, която е малко по-сложна от това, от гората на лига. Тук може да дърпате криповете, е така. Идвате тук, вземате агро от криповете, бягате нагоре, свърнете криповете на лейна, след което лейна се навира тук. Също така, предмета ми, когато го пусна, ще има активен скил, който пърджва слова. Слова и убива спалнати единици, което ще е адски хубаво. Според мен е за Warlock-а, ще мога да му убивам голема всеки файт, тъй като голема му е сравнително здрав. Също как, може би виждате, че героя ми, както казах, спалнва иллюзии. Айде. The Jukes. Маше ги динайна, бе. Не сега кост смел ли си? О, някой умря! О, дефюзвам е тука. Е, усти, така ли, така ли ще направиш сега? Хуй, това беше лошо. Ела тука долу, това са наяли. Ела кой се е наял? Това ли се е наял? Кой се е наял, бе, мушо? Горе се получи много тъпо, трябваше да убия по-бързо Warlock-а, успя да спусне голема. Да, тая кула сеща за мен. Никой много внимае. Не, яде се на крипоя. Като му гледа да митимите са наял на малумщина, защото не е купил абсолютно нищо. Той се опитва да джуква, ама нещо не остава номера. Като се фана героя давам контрол и едно и така го правя контрол. Мога да направя чуж герой, например контрол 4 с контрол... Оба, всъщност не мога да правя чуж единици. Деба, това е супер тъп, няма никакви тя.
Не, още фарм за мен. Къде отиваш, бе, сине? Колко му не успея да му изсокам? Добах ти си гаджета. Мушо? Стани го! Стани го и го лутни! И бягай! Лутни го, мушо! Мушо! О, шет, да мънки! Трябваше да го оставиш, тя да го убия! Пексала, пексала. Пексала без дъска, спаси маймунта. Сега въпросът е дали да направи иллюзиите си по-здрави. Или да скупя още демидж. Кой е това? Някакъв джигърнат. Най-вероятно ще взема... Ту... Не, не, всъщност това трябваше да го взема от другото. Аз забравих стар човек съм, простете ме. Кома трува, бе? Когато се вършиш в гърва, казах, кога трябва ти лайфстил. Не, не ми трябва лайфстил. Лайфстила не работи върху лизите. Трябва ми хард. Харта ще ми даде достатъчно реген, за да оцелявам. Проблема е, че няма много мана реген. Нямаме котъл. Да, много се надявам, че ще мога да оцеля. А, правиш по 200 критика, а? Не, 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 ще скокна с лута! Според мен има наригена, ще е грешка. Не мога да убия кулата. We need wards. Върви го стани да го причукаме. Много бавен стън. We rush. Троулен, троулен, троулен on the storm spirit. Имаш ли дъст себе си? Няма дъст, има... А, интересно. Упс. Чай да видим дали ще мога да бейт на някой да се изхъби нещо по мене. Ноп, няма никой. Имай ти прича, в Дота има леджове. Ако някой е тук, и аз съм тук, той не ме вижда, но аз го виждам. Ако случайно никой не сте играли Дота. Пройте спасти до околата, аз тим сред с фарма. После ще се телепортирам. Горе. Чай, че тази бира. Манта и ти после харта, що? Супер съм сквиш и ти имат супер много нюкове. Също така няма какво да чистя с манта, няма трак и така нататък. Мога да чистя дъст всъщност, ама аз мога да го изчистя с дифюзала. Защото това е пърдж, пърджа примахва абсолютно всичко пуснато върху героя, който се пърджва. Дори, така че дори сега, например, ето пъч, ако го пърджа, ще му махна на мушо дебъфа, който го разкрива в момента, му намаля армора. Между другото, този дебъф примахва адски много армор. Минус 13 армор, копелито има 8. Упс. Missing middle. А, браво, иллюзия. А, още една иллюзия. Имайте преди, че аз създавам иллюзии и иллюзиите ми създават иллюзии. Виждате ли какво става? Това е досадното на самия герой, че late game няма да знаят кой е истинския Phantom Cancer. И също така май спускам, да, изпуснах един крип. Go monkey, go monkey. Ето тук.
Дам се, че няма да изпусна. Да, няма да изпусна крипа. Мираната ни е Господ. Господ просто играе за нас в момента с тези ултимейти. За първи път от моят отбор има такава мирана, която да наспасява толкова много с ултимейтите си. Ако не знаете кой е ултимейта, ултимейта прави абсолютно всички от нейния отбор невидими за по колко секунди. За... Чай, колко? Много. Ще да погледнем пак, че не помня. Не игра много мирана. За 15 секунди. Така че ако играете лоу, може би това ви се струва опнато. Ама тук като лутни мирана, по принцип са криете, иначе едете шпека. Някакво парти среда. Но аз смятам да убия тази кула. Тя си перфектна. Добре. Взех кулата, бонус голд. Те бутат още. Може би трябваше да отида да помогна на отбора си. Но аз съм шибан Cancer Lancer. Никой от тях не е купил дъст. My stakes are made, викаш. Проблема е, че те бутат по-бързо от мене. Май. Йоп. Аз се струва. Да. Взехте урста. Окей. Окей. Бля, аз вече имаме 2000 хилт. Един и същи звучител, да. И Свардар, Некролит и Бист Мастър, доколкото помня. Трябва ми още. Давай, можем да го вземем, let's go. Аз бутна среда обаче първо. Надявам се никой да не дойде да ме убие. Пращаме си иллюзиите напред, за да бутат. Кой взима? Аз нямам слота. Нищо не знае. Ух, Рушан на 12 арма. Enjoy Ankh, I go top. Искам да взема харта. Сука. На какво ми език? Кой? О, той е мъртъв. Маска в манна се скрит. Уш. Оп! Сега очакам един Storm Spirit. Един Storm Spirit всеки момент. Един Storm Spirit всеки момент. Storm Spirit. И вече хелта ми е много хубав. Дайте се взема парта и да бутаме вече да събием докато имаме това. Кутик, правиш ли иллюзии, когато цепиш структури? Не. Това би било опнато малко. Но иллюзиите ми правят иллюзии, когато цепят крипове. Дай дочуваме надолу. What the fuck? Пексал с критикал. Е, бах ти, джъгъра! Добре, дъснаха. Аз се случи да се изпекава в гората и да с малко става. Ако се чуете какво прави тоя хард, вижте ми хъпа регена. 49 хилт на секунда. Но това се спира от удар от герой, така че. За жалост пасивния скил не съмята на иллюзиите ми, но иллюзиите ми пък са страшно здрави. Къде фанаме една иллюзия? Иллюзията ми има 2200 хилт. Айде да бутаме. Айде да бутаме, имаме анк. Аз съм здрав. Аз съм мънке.
Скоро ще трябва да си апгрейдна. О, тук някой умра. Тук някой убива. Някакъв джегър в тяхната гора. О, всъщност тук става партията. Къде е купона? Добре. Това варлок няма. Или нямаше лута. Ама той всъщност, ако си беше с хабилута, ще да се струва. Ще да по-хубава си хабилута. Чакай малко, бе. Къде е то, бе? Нямам телепорт за топ. Ако някой му да отиде. Или да бягам аз. Грешката ми е, че нямам телепорт себе, стреше с купя телепорт, когато можех. Чакай, ти с дъст и с бутсъв трябва. Добре, тук май, че имат лард. Или просто той знае нещо, което аз не знам. Да, Тома преба. Fucking shit. Защо направо да кинете в туши, бе? Какво подиоли се случва в чата ми? Ай сега то да ни танк от кулата! Our lance is ready. Носа ти катаме века бутечи полиция, бе! Poor creature. Добре, сберете си един лейни бутеч. За жалост, аз не си купих. Това, което искам. Радианс няма да праща, вече е късно, пък ти са някакви сравнително здрави герои. Оооо, колко много маймунки. Добре, дефюзъл няма да го апгрейдам за сега, или май си струва всъщност да го апгрейдна. Оп, ще вземе на Яша. Скракната ли беше? Скракната дата съм, да, някой ми пише. They see me baiting, they hating. Не. Какво пък ма прави? Аре бе, мушо. Оу, фак, умрях. Джигара. Всъщност не, това беше грешка. Не, куриер, бързо искам да се продам това предмета преди 5, 4, 3, цел. Цел бе. Цел бе! Ай, люкен цел бе дал, упс, това беше грешка. Хубаво, не трябваше да скупвам това, може да взема манта. Всъщност, да, ако си бях взел. Аз може да се спаса с дифюзъл, аз съм тъп копеле, що не го направих. Are Just Cause 2, е какво да се заеба играта ли? Аз съм тъпак между другото, това беше грешка, от която ви трябва да се получите. Аз можех да оцелея, бях дъснат, така че ме виждаха като съм невидим. Можеше да се спася, ако бях пуснал дефюза облейда върху себе си. Ще да се изчистя от дъста. Но аз съм тъпак. Също не знам защо тази игра не... бием. Шо, може би, защото Мушо е направил най-якия билд на планетата. Бе, кой... Со! То заслужава да падне. Ета маймуна. Защото е купил маска в Маднес, без да има БКБ. Джигър им има Батлфир, окей. Джигър им беше пълен Бокуто файт, просто... Сад панда. Ноп. Кому да направя то Огре Куб? Чисто хубаво. Mm-hmm.
Кой Бутагора? Имаш ли дост? Нямаш дост, имаш сайленс. Добре, това може да му бе вече. We need wards. Всъщност, защо не хвана всичките иллюзии да ги направя втори контрол? Давай иллюзия, давай! Чега ребот. Упс, май. О май гад, иллюзията ми горе се размножи! Добре. Той е тъпак. Иллюзиите ми са здрави. О май гад! Иллюзиите само, ако бях аз там, ще да го убия. Не бих отказал, не. Знаеш какво, бити го, защото аз тук се занимавам с тя. А така, гори мана, гори мана, изцоках му... Изцоках му 1000 милиарда мана. А маймунта идва. Убийте маймунта. Някой друг да го взема също, някой друг да го взема, аз умирам бавно. Някой друг да го взема. Имморталите! Упс, не трябваше да взема този ринг, както и да. Гоу, манкис! Той ще да го убият само иллюзиите, представете ли се? Какво, защо толкова е здраво? Гоу, манкис, гоу! Няма голем. Вау. О, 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 е, няма да е. Оп, то умря. Оп. Го, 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 го. Изведнъж 3700 голд джоба. Репорт Джукен Суса. Ай, репорт Ю. Юсука. Дат бют. Давай, Джек Озгуд. Кво да се купя? Бътърфлай. Бачи колко съм бърз. Мънки, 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 мънки! Нормална игра май. Ще играеш ли Killing Floor? Не знам всъщност, най-вероятно не. Не ми е много интересна игра, съм прекалено много... И честно казано става... скучна. Дръпнете се да отида горе. Не се бийте, защото ме няма. Не може да... They can't understand and let hard carry so well and without hard toughness. Yes. And now I died because I was commanded. А, пари, любимото ми! В момента в който купя Butterfly, нещата стават забавни. Между другото, ето предмет адски, ако контрира шибания Warlock.
Всъщност нека се апгрейдим дефюзова. Купуваме още една рецепта. Подвим демиджа, тъй като иллюзите ми вече са здрави. Надявам се тия иллюзии да оцелят достатъчно дълго, че да спълнат още иллюзии, докато бил този камп. Давайте иллюзии, давайте иллюзии! Давайте бе! Давайте бе, шансът ви е 12%. Давай бе, давай, знам, че можеш, вярвам в тебе! Не, Джони, не! Не, Джони, имаш само още на секунда живот, fucking shit, Джони. Между това съм достатъчно здрав да убия едно на едно абсолютно всеки от другия отбор. Всъщност байбака ми, колко имам ли байбак? 1300. Не бе, би бе. Здравей, пф! Защо не играеш този новия евент? Защото съм го играл адски много и евентът е супер лесен и супер скучен. Аз искам да го аз ще го играя най-вероятно още няколко пъти, защото съм малчен и искам шибан рейър предмет или митикъл. И се надявам да ми даде някакъв хубав предмет, защото първи път ми даде на рандом каска. Аз съм писал във форума, ако точно ми даде. Уу, голем е. Чекай, аз имам много демиджа. Аз имам да бутам горе. Алко на бихате. Ама ви сте ли ги унеля, бе, брат? Един бонус не е получил, бе, от ути. А, дъки. Надушвам патешко ми, сой. Тая игра ще бием само, защото ме наядах, аз съм шибан у кери. Значи, ако някой играе лига и не е играл дота и в момента гледа стрима, ей затова на дота е по-трудно, защото аз съм кери и мога да изселя адски много хора. По-трудно бе, брат, завършихме 18 на 85. 18 бяхме ни, че бяха отпусите, беше 30 и нещо, 5. Еми, керта. Много се чудя дали да отида да се сбия. Най-вероятно ще я се сбия. Кой е това Storm Spirit? А не, той се отказал от живота. А не, всъщност се отказва. Упс. Пок, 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 пок. Чек, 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 остава тук. Айде, един бърз. Голем! Не, Бук. Дай! Бой! Бой, маймуни мои! Бой, маймуни! Йес! Кой се купи? Кой се купи? I live! И завършвам Butterfly. Butterfly! Пуш, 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 пуш. Пуш, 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 как бя. Е, за това не играя Cancer Lancer, това е супер... Шибан герой, смисъл, what the fuck? Кво си ти? Fuck you! Къде отиваш, бе? Опа, fuck. Това е моят нов дом. Но! Стани го! Един идей. Оп, нямаш мана вече. Фак! Чакай, все още може да бъде убит! Оп, бъка ба, сериозно. Вие, това отвътре, тук е голяма партия. Чай влезе ми в инкоста. Давай иллюзия, давай, давай иллюзия! Още една иллюзия, давай! Давай още иллюзии, фак! Не трябваше да се оставам да ма стънна така. Но! Аре. Давай, давай, зашко, зашко, зашко. О, той не трябваше да прави така. Йоваш ма вкара вътре! Тя дигни малко килде 3 шут.
Чекай, в този телепорт, дето съм взел от земята, трол телепорт. Имаш пари, знам, че имам пари.